Акция срещу крайно десни в Германия. Полицията в Щутгарт взе оръжие от домовете на екстремисти, които се обявяват против имиграцията и искат всички чужденци да бъдат изгонени от страната. В момент, когато цяла Европа изостри вниманието си към опасността от крайно десен екстремизъм, в Щутгарт беше извършена операция срещу група, наречена Штандарт Вюртемберг. Полицията обаче побърза да уточни, че акцията няма връзка с нападенията в Норвегия. Днешната акция няма нищо общо с последните трагични и ужасяващи събития в Осло. Ние разследваме тези заподозрения още от месец март и нямаме никакви подозрения за възможна връзка между тази група и случилото се в Норвегия. В домовете на крайно десните екстремисти в Щутгарт са открити оръжия, автомати, пистолет, боеприпаси, ножове, както и пропагандни материали и малко количество марихуана. Акцията е била насочена срещу 18 членове на групата на възраст между 17 и 49 години, но за момента не са извършени арести. Германският вътрешен министър Ханс Петер Фридрих предупреди, че десните екстремисти в страната имат опасен потенциал за извършването на кървави нападения. Междувременно полицейски синдикат предложи в Германия да бъде въведена система, чрез която потребителите на интернет да могат да подават сигнали за наличие на материали с екстремистка пропаганда, подобни на манифеста, публикуван от норвежкия атентатор Брайвик.